Здравейте, уважаеми зрители на кабелна телевизия Етерава. Аз съм Пламен Русов, а днес заедно с вас и екипът на нашата телевизия ще станем свидетели на този, мога да кажа, мразовит 15-ти кръг между съставите на Партизан Червен бряг и Локомотив Мездра. Първо, разбира се, ще ви запозная с съдийската бригада. Тя е от София днес. Като главен съдия на срещата е Стоян Арсов, доста добре познат ви от своето съдийство в А-група. Разбира се, с асистенти. Асистент 1 Иван Иванов, също от София. Асистент 2 Радослав Вутов от град Своге. Четвърти съдия на среща е Ивайло Павлов от град Враца. А делегатът на БФС е Тони Вашков от град Плевен. Първо стартовия състав на домакините. На вратата днес е Георги Милчев. Пред него с номер 19 Атанас Танасов. Трети Георги Петков. 14 Борислав Иванов. 20 Дилян Димитров. Четвърти Михаил Милчев. С капитанската лента днес е номер 7 Калян Толуров. 6 Милен Тонев. 22 Петю Петков. 8 Здравко Кръстев. 5 Петю Славчев. И на резената скамейка за избраниците на Любо Иванов са самият той с 11 номер. Първи номер Цветан Цветанов. Втори Алексей Алексиев. 10-ти Теодор Леомиров, 9-ти Христо Димов, 15-ти Тихомир Динев и 17-ти Вентислав Сълев за съставът на Диан Попов, именно гостите от Мездра. На вратата започва с номер 1 Васил Асенов, пред него 94-ти номер Ваню Иванов, 23-ти капитанът Геннадий Петров, 4-ти Васил Сапунджиев, 19-ти Николай Ганчев, 8-ти Гроздан Илиев, 14-ти Деян Иванов, 66-ти Тодор Горанов, 33-ти Михаил Иванов, 9-ти Васил Калуянов, 18-ти Ивайло Бояджиев, а на резената скамейка за състава от Мездра с номер 12 Христо Георгиев, 6-ти Михаил Бешев, 99-ти Иван Аспарухов, 11-ти Павло Петков, 88-ти Светослав Ангелов, 10-ти Ивайло Андреев и 3-ти бившият футболист на Партизан Стефан Стефанов. Определено мога да кажа, че Локомотив Мездра влизат в доста по-добра форма, отколкото състава на Партизан в този двубой. Партизан в последните си 4 двубоя няма победа, като в едва един от тях има равенство с Етър 1-1, другите са 3 загуби и нещо повече, дори 3 двубоя без отбелязан гол, последователни за състава на Партизан. Това, което каза и Любо Иванов преди двубоя, че днес ще се опитат да зарадват привържениците на домакините. Междувременно прозвуча и сигналът на Стоян Арсов за начало на тази среща. Калян Торов и Петю Петков тук размениха няколко паса помежду си. Михаил Милчев сбърка обаче, да видим какво ще измисли Ивайл Бояджиев. Сбъркаха гостите. Големите отсъстващи днес за състава на Партизан са, както забелязахте, Галин Великов. Именно за това Калян Торов днес е капитанската лента. Именно той сега получава. Другият отсъстващ от състава на домакините е Станислав Антонов. Петю Петков. За Милчев назад. В състава на Партизан дори имаше и промяна в последните секунди, така да се изразя, като Любомир Иванов отстъпи мястото си на Атанас Танасов. Беше посочен сред стартовете на сторка Любомир Иванов. Но вместо него започва Атанас Танасов, който ще си партнира, разбира се, на върха на атаката на Партизан с Петю Славчев. И двамата опитни футболисти. Тук Дилян Димитров хубаво открадна и сега Милен Тонев има шанс да пробива. Шутира в тялото на състезател на Мездра. Това беше капитанът Геннадий Петров, който волно или не успява успешно да блокира изстрела посока на вратата на Васил Асенов. Калян Торов получи прекрасен диагонален пас. Чудесно наставане и на Ваню Иванов там. Твърде дълъг пас за него и тъч за Партизан. По-силно, по-настъпателно започват Партизан в тези първи минути на срещата. Иначе казано, възползват се от домакинското си предимство, макар и заради това студено време днес трибуните да са малко по-празни от обикновено. Въпреки това обаче подкрепата за Партизан отново е силна. Калуянов там не успя да промуши топката по край Михаил Милчев.
страничното хвърляне за състава на Локомотив Мездра. Отново Калянов. Чудесна работа тук на Здравко Кръстев. И нарушение там на Ваню Иванов срещу Здравко Кръстев. Много хубаво се провря между линиите. Тук осмицата на Партизан не успя да открадне тази топка. Там футболисти на Партизан за топката, това са Милен Тонев и Калян Тауров. Милен Тонев с центриране, което не представляваше сякаш никаква заплаха за футболиста на Локомотив Мездра. Тук нарушение в полза на гостите. Тодор Горанов го впечели. Борисов Иванов е извършителят, ако не се лъжа, или може и Здравко Кръстев да е бил човека, който наруши правилата тук. Да, точно усмицата на Партизан извършва това нарушение срещу Тодор Горанов, като сега му се извинява. Споменах ви за добрата форма, в която се намира Локомотив Мездра. За 14 матча те имат 36 точки, иначе казано 12 победи и 2 загуби, които са достатъчни за това да вземат втората позиция в класирането. И са едва на 3 точки зад лидерите. Чудесна работа тук на Гроздан Илиев с гръб към противниковата врата. Борислав Янов тук с лошо влизане. Ако не се лъжа, отново Тодор Горанов е футболистът, който спечели това нарушение за Локомотив Мездра. Този път на доста удобна позиция, дори за директен обстрел. Особено ако Гроздан Илиев се заеме с това да обстрелва вратата на Георги Милчев, може да се получи доста коварно. Знаем, че Гроздан Илиев е футболист, който има сериозен опит и в А-група. Отстъпи изпълнението Гроздан Илиев, ако не се лъжа, точно Тодор Горанов, който центрира меко. Сапунджиев беше човек, който изпрати топката последен с изстрел с глава към вратата на Георги Милчев в страни обаче. Васил Сапунджиев, юноша на Левски, също един от младите и проспериращи защитници в българския футбол. Милчев силно напред. Няма там нарушение срещу Атанас Станасов. Дилян Димитров тук поведе топката малко по-дълго от необходимото. И Локомотив Мездра се справиха, изчисляйки в странично хвърляне в полза на Партизан. Дилян Димитров чудесно се промуши между някои футболисти на Мездра. Тодор Горанов много активен от началото на двубой, има включване и на Ивайло Бояджиев на фланга. Няколко пъти изгуби си върна топката Тодор Горанов, сега обаче окончателно му е отнета тя от футболист на Партизан. Дилян Димитров, който се лъжа, потърси Борислав Иванов с този пас. Много сили хвърли тук и Петю Петков, за да се опита да върне топката като притежание на Партизан. Също и Петю Славчев, опитвайки си да пресира вратаря на
Локомотив. Тук нарушение срещу Геннадий Петров. Милен Тонев беше извършителя от състава на Партизан. Ваню Иванов получава. Предложи се той на своя съотборник на футболен език. Сега пусна пас, чиято цел беше Ивайло Бояджиев. Неуспешно обаче. Дилян Димитров. Добре задържа Дилян Димитров. Търси комбинация с свой съотборник. Грешка обаче. Васил Сапунджиев отне. Отново така по-твърдо влизане в краката на Тодор Горанов. Разбира се, чисто обаче от страна футболиста на Партизан. Петю Славчев с разочароващо отиграване. В момента Петю Савчев по-скоро показа на свой съотборник, че на футболен жаргон го е набутал с този пас. Това, което мога да кажа обаче, че единственият факт в момента е, че има странично хвърляне в полза на Локомотив Мездра, което вече е изпълнено. Партизан бързо си връщат притежанието на топката. Здравко Кръстев. Прекрасна работа на Здравко Кръстев. Страхотен и пас му за Милен Тонев. Дали той ще достигне преди своя съотборник? Потърси се прикосновението тук Ваню Иванов и мога да кажа, че просто Ваню Иванов търсеше това нарушение от страна Милен Тонев. Дали имаше такова или не, Стоян Арсов беше на доста добра позиция и може сам да прецени. Михаил Иванов върна назад към Геннади Петров, който връща към Васил Асенов. Сапунджиев свали много добре тук за придвижилият се Михаил Иванов. Много така свободна роля има футболист с номер 33 днес. Видяхме как се опита да организира атаката от защитата на Локомотив, след което се озова и на другият край, поисквайки топката от Васил Сапунджиев. Чудесна работа тук и на Ивайло Бояджиев. Успя да свали топката с гърди надолу. Здравко Кръстев обаче сега с топката в крака. Пас му за Петю Славчев обаче определено не беше на ниво. Васил Асенов изляза от рамката на вратата си. Гардира и оставя топката да излезе в фаут. Това, което исках да кажа, е, че наистина пасът на футболиста на Партизан преди малко, именно Здравко Кръстев, не беше на необходимото ниво. Ниво, което Здравко Кръстев продължава да държи на изключителна висота в последните си представения. По-скоро в представенията си, откакто дойде в Партизан, така да се каже, няма слаб мач в смицата на домакините. Доста бързо се утвърди в стартът на сторка. Изключително техничен футболист, много добре боравеше с топката и определено много желание личи от Здравко Кръстев. Милчев силно напред, Петю Славчев. Няма нарушение. А сега... Сега Арсов повика медицинския щаб на Партизан. Ударът беше в главата на Петю Савчев. Аз се очудих, поне за момент, че нямаше и сигнал още малко по-рано. Отново обаче Стоян Арсов беше на една добра позиция и може би трябваше да вземе малко по-добро решение в случая. Надявам се обаче да не изпусне мача главният арбитър. Има достатъчно опит и на високо ниво, дори на най-високо ниво тук в България, така че... За кого викат сега? Кой ще му кажеш? Сигурно папата го захапа, а? Ето и жълт картон тук за капитанът Геннади Петров. Първото официално предупреждение идва в тази 12-та минута за Геннади Петров, както споменах преди малко, капитанът на Локомотив Мездра го получава заради това нарушение срещу Петю Славчев.
отново искам да изразя своите притеснения за това, че може би арбитъра може да изпусне в боя, и то доста рано. Дилян Димитров. Пас му е за Здравко Кръстев. Успешно. Сега Мездра не успяха също да изнесат топката. Милен Тонев, Дилян Димитров и Михаил Милчев тук с чудесна комбинация. Именно Милчев сега е с топката. Няколко лъжливи движения от негова страна. Търси свой съотборник. Поканва Борислав Янов да се включи в така позиция, която да отвори коридор. Ето че тези усилия на Михаил Милчев даваха резултат, защото Партизан ще може да изпълни корнер. Калян Туров ще изпълнява. Партизан все още е с 10 човека на терена, след като Педи Славчев продължава да получава медицинска помощ. Лошо центриране на Калян Туров. Изглежда няма да има шанс да се поправи. Това е аут в полза на Локомотив Мездра. Васил Асенов с късо изпълнение. Атанас Танасов, чудесна работа. Също можем да кажем и на Петю Петков. Сега Здравко Кръстев ще покаже своята креативност отново. Намира Дилян Димитров, който пък мога да кажа, че е олицетворение на думата креативност. Чудесен пас за Атанас Танасов. Добри движения от 19-ката на Партизан. Чудесна работа тук и на Георги Петков. Пасът му обаче не беше до край прецизен. Тежка задача и за Георги Петков. Той трябва да замени Галин Великов в сърцето на отбраната на Партизан днес. Това обаче, което мога да кажа, е, че Георги Петков има достатъчно опит на своята сметка. Играл е дори за Локомотив Мездра преди, така че добре познава обстановката и в техния тим. Поне аз нямам съмнение, че ще се справи в тази тежка задача. Междувременно страничното хвърляне за Локомотив Мездра беше изпълнено. Тодор Горанов с пас към Михаил Иванов, който остана на крака след това влизане футболист на Партизан в краката му. Танас Танасов. Петю Петков тук буквално беше прегазен. Васил Калянов е извършил нарушението. Заедно с Грозан Илиев пресираха. И буквално пресоваха, така да се изразя, Петю Петков. Това кратко прекъсване ми дава възможност да ви спомена, че днес на трибуните са Иван Аспарухов, кмета на Локомотив Мездра, и Веселин Ганчев, бивши вратар на Партизан Червен бряг. Още едно странично хвърляне за състава на Локомотив Мездра. А Петю Славчев се връща в игра. Георги Петков отново чудесно легна в краката на макар и малко по-бързият Тодор Георгиев Горанов, извинявам се. Отново Тодор Горанов получи, връща назад. Шут от дистанция оцелил в гърба Васил Калянов, който беше пък в положение на засада, така че Партизан отново ще имат възможност да изградят атаката си от своите по-така защитни, по-задни позиции. Както обичат, по принцип, да правят домакините, обичат да играят с топката на къси подавания. Да видим обаче дали
Георги Милчев няма да измисли нещо по-различно в момента. Точно така, Милен Тонев опита да гардира топката за Калоян Туров след наместа на Ивайло Бояджиев. Това е странично хвърляне в полза на Партизан. Калоян Туров се опита да комбинира с Петю Славчев, който обаче пресили паса си. И това ще бъде отново странично хвърляне за Локомотив Мездра. Ваню Иванов е човек, който ще изпълнява за Мездра. За своя съфамилник Михаил Иванов. Претенции тук, че топката е излязла. Поне от позицията, която аз вземам, видях, че не беше излязла с пълния обем топката. Така че чудесен фин тук на Ваню Иванов. Михаил Иванов тук беше повален на тревата от Михаил Милчев. Ето че и с малко закъснение тук. Сбавих се арбитрите, не можаха да преценят последно нарушение ли имало или странично хвърляне. В крайна сметка странично хвърляне за Локомотив Мездра. Грузан Илиев. Деян Иванов за Васил Калоянов, който фърна малко назад. Бояджиев. Иванов. Има шанс да центрира. На цели обаче Здравко Кръстев в гърба. Сега скъс пас за Михаил Иванов. Центриране на Михаил Иванов. Топката била напуснала очертаната на терена. А в тази 20-та минута Георги Милчев отново ще трябва да избира или късо, или дълго подаване. Този път късо Михаил Милчев. Чудесно позициониране на Здравко Кръстев. Там успява през че подаването, след което обаче Милен Тонев загуби. Грозданов назад. По-скоро Грозан Илиев. Моля да ме извините и за тази неточност. Тук пасът е за Ивайло Бояджиев. Ваню Иванов. Отново Бояджиев. И чудесно позициониране там на Михаил Милчев. В интерес на истината бяха трима футболисти на Партизан. Милен Тонев, Пети Петков и Михаил Милчев. Така че поне аз не очаквах да се промуши там Ивайло Бояджиев. Деян Иванов. Пича се между двама, между Здравко Кръстев и Милен Тонев да промуши топката. Само за момент успя, но Здравко Кръстев просто неуморим в преследването на всяка една топка по терена. Дилан Димитров. Този му пас, всъщност Борислав Иванов, този му пас не беше успешен. Здравко Кръстев. Сега Дилан Димитров. Прекрасен е пас му за Милен Тонев. Страхотен шанс Милен Тонев и встрани от вратата. Забави се с изстрела тук шестицата на Партизан. В тази 22-а минута Милен Тонев пропусна най-чистия шанс за състава на Партизан. Имаше претенции за засада на Милен Тонев в интерес на истината от страна на футболисти на Локомотив Мездра. Както и да е, важното е, че резултатът все още продължава да бъде 0-0. Yeah.
Васил Асенов подкани своите съотборници да излязат в по-предни позиции. Това определено означава, че ще има дълга топка. Лошо изпълнение обаче на Васил Асенов. Води до странично хвърляне за стан на Партизан. Туров. Милчев. Георги Петков. Днес получи с това отиграване Георги Петков. Странично хвърляне за Локомотив Мездра. Назад връща тук Геннади Петров. Николай Ганчев с пас за Деян Иванов. Много Ганчев. Има шанс да разтегли играта евентуално. Избира малко по-подходяща опция явно Геннади Петров. Чудесен пас за Бояджиев. Запазва топката на терена Бояджиев. Само временно обаче, защото на места на Калян Тауров води до ново странично хвърляне за става на Локомотив Мездра. Отново на места на Калян Тауров и отново странично хвърляне за Локомотив Мездра. Ваня Иванов този път избра да търси Васил Калоянов, който обаче сбърка с отиграването си. Михаил Иванов също не успява да запази топката на терена, така че аут в полза на Партизан. Споменах ви за амбициите на Локомотив Мездра за промоция. Това, което мога да кажа за Партизан е, че след доста силния старт в момента, футболистите на Любо Иванов се намират на 6-то място с 22 точки. Десна работа тук на Геннади Петров във въздуха. Да видим обаче Милен Тонев какво ще измисли. Диран Димитров. Ето че тук не се получи с това технично отиграване Диран Димитров, така че страничко хвърляне за Локомотив Мездра отново. Михаил Милчев назад за Георги Петков, който е наистина много пресиран. И бърка. Калян Тауров обаче на правилното място, за да отнеме топката от Ивайло Бояджиев. Борислав Иванов сега. О, какъв пас за Милен Тонев, просто срама Борислав Иванов. Не очакваше обаче Милен Тонев сякаш да мине тази топка през Ваню Иванов. И това му изигра лоша шега. Иначе това, което мога да кажа, е просто огромни поздравления към Борислав Иванов за това чудесно подаване. Сбърка тук Деян Иванов, подарявайки топката на Георги Милчев. Петю Петков. Много лесно загуби за момент, обаче Петю Петков. Кръстев успя да го покрие. Изпитва проблеми тук футболист номер 22 от състава на Партизан. Може би именно студеното време е причината за това Петю Петков в момента да има по-силни болешки, защото знаете, в този суд всяко едно докосване е по-болезнено от обикновено. Атанас Станасов пропусна топката между краката си. Там обаче внимаваше Васил Сапунджиев и се справи чудесно. И фал в полза на Локомотив Мездра. Вдига ръка там Георги Петков, за да покаже, че наистина е извършил нарушение. Извинявайки се към своят опонент.
Ето, че отново се отваря работа за медицинския щаб на Партизан Червен бряг. Борислав Иванов е човека, който изпитва затруднения в момента с своето физическо състояние. Но Георги Милчев добре разчете играта и излезе за да лови топката. Спечелвайки няколко секунди за състава на Партизан от това топката да напусне терена. Георги Петков поколеба се малко какво точно да направи. После потърси с дълъг пас Петю Славчев, който сега отнема. Илян Димитров за Петю Славчев. Петю Славчев за Атанас Танасов, който му връща с едно докосване. Чудесен двоен пас между двамата нападатели на Партизан. Пита се Петю Славчев да извади топката по един много добър начин за футболист на Партизан. Там обаче се справи отбраната на червено-черните. Геннади Петров. Грузан Илиев намери Васил Сапунджиев, който се спаса Деян Иванов. Отново Сапунджиев силно напред към Бояджиев, който обаче не успя да запази топката на терена и странично хвърляне за Партизан. Калян Туров силно напред. Чудесен контрол на Дилан Димитров. Търси Атанас Танасов, който обаче се закачи в Васил Сапунджиев и това е краят на тази атака на Партизан настъпи, но да видим какво ще измислят пък Локомотив Мездра. Чудесно двойно подаване между Сапунджиев и негов съотборник. Крайна сметка, корнер за състава на Локомотив Мездра. Усилието на двамата играчи на червено-черните дадоха резултат. По всичко изглежда, че изпълнителят ще бъде и Ивайло Бояджиев. Ето една малко по-различна дефанзивна структура на този корен от страна на Партизан. Да видим обаче, ето че те инкасират гол все пак. Чудесен пас на футболиста на Локомотив Мездра. Това беше капитанът им Геннадий Петров, който качи топката от един нулев ъгъл и я качи право на главата на Васил Калянов и той в тази 31-а минута просто откри резултата за гостите. Деян Иванов. Михаил Иванов за авторът на нападението Васил Калянов. Не мина него пас за Михаил Иванов. Двама футболисти тук на Локомотив Мездра не се разбраха първоначално. Все пак топката остана в техно владение. Михаил Иванов пита пас. Калянов сега. Прекрасен е този пас на Калянов. И ето че Деян Иванов отбелязва за 0-2.
полза на Локомотив Мездра в тази 33-та минута. Буквално за 2 минути Локомотив Мездра унищожиха Партизан и техните надежди в този последен кръг от есенния полусезон на домакините да се добрат до победа. Според мен обаче, ако проследим внимателно хода на тази атака, може да кажем, че имаше засада на футболист на Локомотив Мездра. Не съм сигурен дали беше Деян Иванов или припаса по-скоро на Васил Калоянов към Михаил Иванов. Михаил Иванов беше в положение на засада. Все пак обаче резултатът е 2-0. Партизан няма какво да губи. Здравко Кръстев назад за Георги Петков. И лош пас на Георги Петков. Николай Ганчев назад. Геннади Петров. Гроздан Илиев. Деян Иванов. Отново Гроздан Илиев. Ганчев. Напред за Тодор Горанов. Васил Асенов сега с топката. Деян Иванов. Васил Калоянов. А Петю Славчев успява да отнеме от Васил Калоянов. Нямаше обаче към кого да продължи тази атака. Футболиста на Партизан. И топката беше безславно загубена. Отново грешка на деветката на Локомотив Мездра. Там последвал изстрел на Дилян Димитров в страни от вратата обаче. Няколко опита на Васил Калоянов да се изтегли в половината на Локомотив Мездра, да търси топката. Да, намира я, обаче бърка и с двата си паса. Сякаш несериозно беше отношението тук на деветката на Локомотив Мездра през последните му две отигравания. И Партизан обаче изпусна да накаже Локомотив Мездра и да се върне в този двубой, както и да прекрати голът си Суша, която към момента е 3 двубоя. Дилян Димитров. Добре между двама футболисти. Намира Здравко Кръстев. Не мина този пас на Кръстев. Деян Иванов с добро подаване обаче за Тодор Горанов. Михаил Иванов. Бояджиев тук може би може да има тук съжаление за високо вдигнат крак от страна Ивайло Бояджиев. Тук Атанас Танасов прокара топката зад гърба на Михаил Милчев. И това води до странично хвърляне в полза на Мездра. Ваня Иванов с пас за Васил Калоянов, който сбърка отново. Петю Славчев, чудесна работа. Танас Танасов, отново Петю Славчев. Дилян Димитров. Михаил Милчев. Дилян Димитров. Милен Тонев. Не се е получил обаче неговият пас. Николай Ганчев. Имаше в ляво целия си Васил Сапунджиев и Тодор Горанов. Избрал комбинира с Тодор Горанов, който намери Михаил Иванов. Сега Сапунджиев получава чудесно разгърната атака като по учебник за Локомотив Мездра. Сапунджиев центрира и след този страхотен изстрел
на Деян Иванов, ако не се лъжа. Чудесна реакция на Георги Милчев. Здравко Кръстев. Танас Танасов не успя да открадне топката. След като малко преди това я беше загубил, сега обаче Локомотив Мездра имат възможност да организират нещо в предни позиции. Сякаш обаче свалиха темпото футболистите на гостите. Нарушение срещу Милен Тонев там. Михаил Иванов е човек, който наруши правилата. Петю Петков за Милен Тонев. Николай Ганчев се справи първоначално. Отново обаче не успяват да изнесат по най-бързия начин топката в листа на Локомотив Мездра. Може би не бързат в своите действия. Сега обаче Михаил Иванов изпреварен от Кръстев, след което Георги Петков дава спокойствие на футболистите на Партизан с това изчистване. Ван Иванов назад. Асенов сбърка. Пити се Калян Туров по най-добрият начин някакси да владе тази безпощадна топка с глава. Не успя обаче. Михаил Милчев сега с несполучлив пас. Право в ръцете на Васил Асенов. Грузан Илиев спаси тази безнадежна топка първоначално за футболистите на Локомотив Мездра. Отново Грузан Илиев. Справи се и с шпагата на Здравко Кръстев. Калуянов. Ами, това, което мога да кажа, че през последните няколко минути двата отбора играят в стил ритни топка. Буквално топката сменя притежанието си на всеки, даже 10 секунди може би са много. Сега обаче Партизан успяват да задържат малко по-дълго, да видим какво ще измислят. Опитат се да играят футбол футболистите на Партизан. Калян Туров, чудесно центриране за Петю Славчев, който обаче не успя да нацели топката по най-добрия начин и да я прати зад Васил Асенов. Още един добър шанс за стана Партизан в тази вече изминяваща 40-та минута. Васил Асенов силно напред. Калуянов. Пица прожи топката за Ивайло Бояджиев. Не успя обаче Бояджиев да изпревари Михаил Милчев. Той за Калуян Туров. Петю Петков беше намерен първоначално от Калуян Туров. Не успя обаче да удържи топката Петю Петков. От тук нарушение на Дилан Димитров. Калуян Туров е върнат малко в по-задни позиции и може би това дава по-голямата вариативност през последните няколко минути да става на Партизан, защото наистина играе по-често Калуян Туров с топката на тази си позиция. Тук разочароващи страна на Ивайло Бояджиев. Нямаше обаче много опции пред себе си 18-ката на Локомотив Мездра, така че не бе лишен от логика този шут по край вратата на Георги Милчев, който сега ще подновява. Напред Милчев. Стана под топката Тана Станасов и чудесна намеса на Деян Иванов, който се опита да намери Михаил Иванов. Отново топката е в притежание на Локомотив Мездра. Михаил Иванов сега спрян от Дилан Димитров. Здравко Кръстев. Милен Тонев. Изглежда обещаващо това нападение на Партизан. Дилан Димитров отново за Милен Тонев. Ще достигне ли Милен Тонев при свой момента? Нарушение тук на Милен Тонев. Бурно недоволство от трибуните засипало Стоян Арсов за това му отсъждане, именно фал в полза на Локомотив Мездра. Thank you.
Геннадий Петров за Гроздан Илиев. Много Петров силно напред. Сил Калянов. От Калян Туров топката напусна чертата на терена, така че тъч в полза на Локомотив Мездра. Иван Иванов за Гроздан Илиев, който огледа се внимателно и подава назад. Отново Илиев. Калянов също връща назад. Просто се опитват сякаш да доиграят по времето в листа на Локомотив Мездра, без да инкасират гол, което, разбира се, не е лишено от логика. Ако се отдръпнеш тук на градски стадион с два гола преднина на полувремето, просто звучи доста впечатляващо. Чудесни поредици от финтовето от Тодор Горанов, който все пак загуби Михаил Иванов. И страхотен шанс за Тодор Горанов, който обаче по-скоро подходи несериозно, но всъщност това беше Васил Сапунджиев, който опита този изстрел. Променям, разбира се, коментара си. Не несериозно отиграване, а отиграване тип защитник тук от страна Васил Сапунджиев. Като изключим няколко изпълнения с глава в кариерата му, той не се слави с кой знае какви реализаторски качества. Видя тук Стоян Арсов бутането с ръце. Все пак отсъждането е в полза на Локомотив Мездра. Геннадий Петров връща назад за Васил Асенов, който е пресиран от Петя Славчев. Асенов този път действа на сигурно, намирайки Николай Ганчев. А ето че една минута ще бъде добавена добавеното време към това първо полувреме. Към всички сектори. Деян Иванов отново назад. Тече вече тази една минута, а футболистите на Локомотив Мездра продължават да задържат топката. Гроздан Илиев, чудесна работа на осмицата. А тук Васил Калянов се възползва от тази грешка на Борислав Иванов. Днес получи спаса Васил Калянов, остана неразбран от своя съотборник там. Мисля, че беше Ивайло Бояджиев в случая. Милен Тонев не успя по най-добрият начин да владее тази топка и след наместа на Геннади Петров. Това е тъч в полза на Партизан. Калян Тодоров. Петю Петков. И отново лош пас на Петю Петков, след който обаче чуваме и последния съдийски сигнал за това първо по време от страна на Стоян Арсов. Той идва при резултат 0-2 в полза на Локомотив Мездра. Васил Калянов открив 31-та минута, а мигновено след изпълнението на център Деян Иванов покачи на 0-2 в 32-та, след като Локомотив Мездра успяха да отнемат топката и с моментна контратака да покачат своята преднина, с която се оттеглят на почивката. Партизан Червен бряг, Локомотив Мездра 0-2.
Ето че и двата отбора, уважаеми зрители, вече са на терена. Изчакваме само съдийската бригада. Припомням, че резултата в момента е 0 на 2 в полза на Локомотив Мездра след попаденията на Васил Калянов за 0 на 1 в 31-та и на Деян Иванов за 0 на 2 в 32-та минути. С номер 9 Христо Димов ще се появи в игра, Любо Иванов също с номер 11 за състава на Партизан. Предстои да видим обаче кои ще са заменените футболисти. Вероятно, да, Атанас Танасов е единият, на него място ще се появи в игра Любомир Иванов. Дали Христо Димов няма да замени Пети Славчев, понеже не го виждам него на терена. Да, втората промяна за състава на Партизан на Пети Славчев с номер 5 отстъпва място си на лист с номер 9 Христо Димов. Ще бъде интересно да видим как ще изглежда Партизан в атака. А и като цяло през това второ по време, дали домакините ще успеят да обърнат този наистина кораф отбор на Локомотив Мездра, който за една минута до момента си решава двубоя с тези две попадения. Ето го и сигналът на Стоян Арсов за началото на тази втора част. Последно по време за този есенен дял от Северо-Западна трета лига за състава на Партизан и на Локомотив Мездра. Дилян Димитров малко по-назад за Кръстев. Добър пас за Калян Торов, който се опита да отклони към Христо Димов. Не се получи обаче по най-добрия начин. Все пак топката остава притежание на Партизан чрез това странично хвърляне. Калян Торов. Да видим какво ще измисли, дали няма да потърси Дилян Димитров. Точно така, получава Дилян Димитров. Калян Торов за Христо Димов. Димов с пас и чудесно попадение. Ето че голвата суша на Партизан приключва. Георги Петков е човека, който праща феновете на Партизан в екстаз. В 46-та минута съставът на Партизан намалява резултата. Ето защо всички казват, че 2 на 0 е доста коварен резултат, защото ето това попадение сега на Георги Петков. Съм сигурен, че ще даде импулса в играта на Партизан и Партизан може и да се върне в този двубой срещу Локомотив Мездра. И защо не и да вземе трите точки. Центриране, което обаче напусна очертанията на терена Георги Милчев. Този път с силно изпълнение Георги Милчев. Тук високо вдигнат крак срещу Георги Петков. Извършителят на това нарушение е Деян Иванов. Автора на гола за Партизан. Спечели нарушение срещу автора на, на второто попадение на Локомотив Мездра. Разбира се, трябва да похвалим и Христо Димов за прекрасния пас, който просто задължи Георги Петков да разстреля Васил Асенов. Борислав Иванов спечели странично хвърляне. Христо Димов и тук отново доста твърдо влизане от страна на Тодор Горанов. Здравко Кръстев пада на тревата. Нарушението е на Гроздан Илиев. Пасът е за Христо Димов. Отново възможност за Димов
Добре, чукна топката във Васил Сапунджиев и спечели корнер деветката на Партизан. Центриране на Калоян Туров на главата на Георги Петков над вратата обаче. Ако тук Георги Петков беше направил резултата 2 на 2, просто не се съмнявайте, че сцените на градския стадион щяха да са невероятни. Васил Асенов напред. Много Васил Калоянов се опита да свали за свой съотборник. Калоян Туров. Васил Сапунджиев между двама футболисти. Това е тъч в полза на Локомотив Мездра. Това, което мога да кажа през последните няколко минути, особено след падането на попадението в полза на Партизан, е, сещам се за един популярен рефрен на гитката на Червенобреждани, който гласи, че те са вече в паника, визирайки опоненците на състава на Партизан. Здравко Кръстев. Сбърка спаса обаче Здравко Кръстев. Деян Иванов. Шут по край вратата на Георги Милчев. Не съм сигурен дали чувате. Сектора са едни от най-верните привърженици на Партизан, които подканят отбора на домакините да се изнесе още повече в атакуващи позиции и да търси изравняването. Силно напред Георги Милчев. Калоян Туров. Това е страхотен пас за Калоян Туров. Да видим какво ще измисли той също Васил Сапунджиев. Здравко Кръстев. Михаил Милчев. Сменят фланга на атаката в улиста на Партизан. Милен Тонев. Дилан Димитров. Тук Георги Петков се опита да чукне топката и да я прати в краката на Христо Димов. Не му се получи. А Михаил Милчев тук връща назад за своя съфамилник и съотборник Георги Милчев. Бави се малко Георги Милчев с изпращането на топката в попредни позиции за Партизан. Георги Петков обаче, чудесна работа на Петков. Отново шанс за Партизан. Дилан Димитров. Между няколко футболисти е Дилан Димитров. Отсъдено е нарушение на Дилан Димитров. Според мен обаче Дилан Димитров беше закачен, защото ако погледнем начин, по който падна Дилан Димитров, той не падна на типичния футболен шпагат, а по-скоро на шпагат от спортна гимнастика. Оставяйки единия си крак зад себе си. В крайна сметка обаче нарушението е в полза на Партизан, а не на Локомотив Мездра. Така че чудесна възможност за Партизан в тази 51-а минута. Партизан може и да стигне до равенството. Съдята отива на центъра! 4 футболисти на Партизан са около топката. Леко по леко намаляват. Ще има обаче нещо заучено. В това съм сигурен. Любо Иванов и 2 на 2. Какво изпълнение? Какво изпълнение тук на играещия треньор на Партизан? Ето че двете смени на Партизан обърнаха развоя на този двубой. Първо Христо Димов асистира на Георги Петков за 1 на 2. А сега Любо Иванов с прекрасно изпълнение от фал в тази 52-а минута изравнява за 2 на 2. Борислав Иванов. Малко по-тежко беше влизан там на футболист на Локомотив Мездра в краката му. А тук Васил Сапунджиев не е успял да задържи топката на терена. Михаил Милчев.
Напред за Калян Тауров. Сапунджиев. Нарушение там срещу Васил Сапунджиев на Дилян Димитров. Извинява се, джентълменски 20-ката на Партизан. Видя се и в реално време. Нямаше никакъв протест от страна на Дилян Димитров. Тук Михаил Милчев. Чудесна работа на Михаил Милчев. Христо Димов също добре се включи в тази атака. Чудесен пас на Калян Тауров. Дилян Димитров на хубава по фланга. Чудесен пас на Дилян Димитров и размина се там футболист на Партизан в наказателното поле. Какво начало на тази втора част за състава на Партизан? А и за всеки неутрален зрител и всеки фен като цяло на Партизан. На изключително радостни минути, изключителни минути на футбол. Нарушение тук срещу Тодор Горанов. Ивайло Бояджиев е зад топката от състава на Локомотив Мездра. Положението е опасно, Георги! Бояджиев право в ръцете на Георги Милчев. Любо Иванов силно напред. Какъв пас просто тук на Любо Иванов. Христо Димов се бори за тази топка с Деян Иванов. Прекрасна работа е на Христо Димов. Позабави се малко деветката на Партизан. Тук и нарушение на Дилян Димитров. Жълт картон тук за Дилян Димитров. Партизан в момента на 6-та позиция с 22 пункта. Цели 4 места под Локомотив Мездра. И цели 14 точки зад тях, но за момента Партизан просто наистина заслужава да спечели тук засада на Георги Петков. Михаил Бешев, между другото, загрява за състава на Локомотив Мездра. Още един фаул, който дава възможност на Локомотив Мездра да осъществят своята промяна. Михаил Бешев, както казах, ще се появи в игра на място на Гроздан Илиев. Първа промяна и за състава на Локомотив Мездра, след като двете на Партизан им донесоха двете попадения. И за момента резултатът е равен. Едно е сигурно, че това е наистина матч, който е достоен да затвори кръга на Северозападна трета лига. И не само кръга, и като цяло. От замълчах тук, защото наистина страхотна възможност за Локомотив Мездра, която Ваню Иванов не успя да реализира. Като цяло този есенен дял, наистина това е един от най-интересните двубои, които сме наблюдавали. Няма нарушение тук също Тодор Горанов. Странично хвърляне обаче за Контив Мездра Сапунджиев. Чудесен Дилян Димитров и нарушение срещу него от страна на Михаил Иванов.
Дилян Димитров. Праща топката на другия фланг на Партизан. Любо Иванов се спас назад, който Георги Милчев добре, че излезе там и успя да предотврати нещо по-опасно пред вратата на Партизан. Сега страхотен шанс за Локомотив Мездра. И това е 3 на 2 за става на Локомотив Мездра. Михаил Иванов изключително технично изпълнение. В тази 59-та минута Михаил Иванов прави резултата 2 на 3. Еми това, уважаеми зрители, е и добрата и лоша страна на емоциите, когато си много емоционален понякога успяваш да се амбицираш и да върнеш второто попадение, но понякога тази, да кажем това, пренавиване пречи във футбола и се допускат елементарни грешки. В случая не можем да кажем, че тази грешка беше елементарна, но това, че Локомотив Мездра отбеляза и трето попадение, просто да видим обаче как ще реагират Партизан. Страничното хвърляне тук е в полза на Локомотив Мездра. Ганчев. Чудесна работа и на Михаил Бешев тук. Появи лице преди малко за състава на Локомотив Мездра. Михаил Бешев успя да предотврати така опасна възможност за състава на Партизан. А на резервната скамейка на Локомотив са все още вратарят Христо Георгиев, Павло Петков, Светослав Ангелов, Ивайло Андреев, Стефан Стефанов, който е бивш футболист на Партизан, и Иван Аспарухов, футболист Иван Аспарухов с номер 99, е внук на кмета на Мездра, Иван Аспарухов старши, като интересно при това момче е, че той има периоди от развитието си прекарани в школата на Славия, а след това 3 години е част от състава на юношеските формации на Лудогорец. Заради обаче контузия, в момента той се намира на резервната скамейка на Локомотив Мездра. Друго интересно нещо е, че точно в школата на Славия той е в една възрастова група и в един тим с настоящият футболист на Партизан, който оперира в халфата линия, Здравко Кръстев. Така че добри познаници, стари познаници са двамата. Ще видим дали ще се появи в игра малко по-късно Иван Аспарухов. Междувременно този корнер е право на крака на Милен Тонев, в страни от вратата, обаче е неговия шут. Васил Асенов отново не бърза с изпълнението. Няма да ви чудя, като казах, че този аут ще бъде изритан силно напред в централния кръг. Бешев не успя да осъществи контакт с топката тук и нарушение в полза на Партизан. То е извършено по-скоро от Ваню Иванов. Да видим Любо Иванов какво ще измисли. Късо подаване за Милен Тонев. Здравко Кръстев. Има шанс да центрира. Можеше и да се превърне това в прехвърлящ удар по посока вратата на Васил Асенов, който обаче беше точно на правилната позиция и успя само да протегне ръце и да лови тази топка.
пасте за Бояджиев. Чудесна работа и на Петю Петков там. Ваня Иванов с пас за Калоянов. Михаил Иванов успява да измъкне тази топка отново. Автора на трето поне за Локомотив Мездра се опита по идентичен начин да застраши вратата на Георги Милчев. Шут тук отстрани от вратата. Георги Милчев силно напред. Там обаче няма футболист на Партизан. Файл Бояджиев се опита да намери свой съотборник. Отново Бояджиев с глава за Калоянов. Михаил Иванов. И чудесно позициониране на Борислав Иванов, който търси Дилян Димитров напред. Дилян Димитров чудесно заобиколи там футболист на Локомотив Мездра. Това беше Николай Ганчев. Успя Дилян Димитров с стил дъга да го прехвърли. Успя обаче да спревари другия футболист на Локомотив Мездра. Тук Михаил Иванов, претенции за засада. Георги Милчев обаче, чудесна работа на Георги Милчев. Сапунджиев сега с подаване. Свой съотборник. Това беше Тодор Горанов. Тук нарушението беше срещу Васил Сапунджиев. Самичния, виж как се обичат момчета и се уважават. Те ти се истина си там в тази бойка между те. Цитриране на Бояджиев, Георги Милчев излиза и боксира. И сега Милен Тонев, чудесен пас за Христо Димов, възможност за Христо Димов да организира нещо по-интересно за стана Партизан. Чудесна намеса обаче на футболист на Локомотив Мездра. Това е Михаил Бешев, който спря наистина много опасно развитие на атаката на Партизан. Борислав Иванов за Лило Иванов. Може би ще търси Здравко Кръстев. Лило Иванов обаче предпочете да върне назад за Борислав Иванов. Михаил Иванов изкарва топката джентълменски. След като футболист на Партизан има проблеми, ако не се лъжи, това е Петю Петков. Всъщност не, Калоян Торов е човек, който изпитваше проблеми от състава на Партизан. Най-вероятно Борислав Иванов ще върне топката. Всъщност не, подаде на Дилян Димитров, който я връща на Локомотив Мездра. Ганчев намери Деян Иванов, който на свой ред потърси Тодор Горанов. Калоянов назад. Иванов. Но Милен Тонев за Георги Петков, който се опита да го намери. Шанс сега. Дилян Димитров трябва да измисли нещо по-креативно за става на Партизан. Милен Тонев мина топката под кръка му обаче при паса на Дилян Димитров. Не успя тук
и Калян Туров да подаде. А сега Сапунджиев успя да измъкне тази топка, но също прави и Михаил Милчев. Прекрасна работа на Михаил Милчев. Васил Сапунджиев отново чудесен обаче. А това отиграване на Христо Димов не беше до край точно. Странично хвърляне за Локомотив Мездра. Сапунджиев, чудесна работа на Васил Сапунджиев, отново безгрешен е днес Калянов. Михаил Иванов. О, какво влизане тук. Навярно чухте дори стенанията на Михаил Иванов. Борислав Иванов и Калян Туров го пресоваха на този сандвич. Сапунджиев назад. Ганчев. Силно напред. Но Локомотив Мездра успява да организира добре нещата си. Калянов със пас, който обаче беше доста неточен. Аут в полза на Партизан. Георги Милчев спринтира и не губи време за редиците на Партизан, които трябва да се върнат в този двубой. Имат на разположение с добавеното време малко повече от 20 минути Партизан да изравнят поне резултата. Защо не и да стигнат до нещо повече. Показаха, че могат да отбележат поне две попадения в вратата на Локомотив Мездра. Защо не и още две. А сега какъв шанс за Локомотив Мездра след тази грешка на Партизан. Бояджиев стреля, но прекрасна намеса на Георги Милчев. Калян Туров, Дилан Димитров не успя да получи по-скоро топката. Чакаше я Дилан Димитров, падна в краката на Христо Димов и има нарушение срещу деветката на Партизан. Претенциите са, че тук трябва да бъде санкциониран Бешев с жълт картон. Любо Иванов. Много изсипана топка в наказателно поле на Локомотив. Калянов успява да свали за Михаил Иванов. Чудесна техника от Иванов и чудесен пас надясно от него. Отново нарушение тук. Ивайло Бояджиев е потърпевшият футболист. Ето, че тук и още един футболист на Партизан получи жълт картон. Ако не се лъжа, това трябва да е Петю Петков. За това нарушение преди малко срещу Ивайло Бояджиев. Има време за последен. Да видим обаче именно Ивайло Бояджиев какво ще измисли от тази ситуация. Центриране, Сапунджиев мисля, че отправи изстреля. Изстрелът посока на вратата на Георги Милчев, който обаче е сигурен лови. Калян Туров. Сега Калянов. Чудесно задържа топката Калянов. Пасата сега за Тодор Горанов. Сапунджиев получава. Опита на двоен пас с Бешев. Борислав Янов загуби от Бешев, а сега Здравко Кръстев. Чудесен пас на Здравко Кръстев за Дилан Димитров. Чудесно движение и без топка на Дилан Димитров. Туров за Кръстев, Кръстев назад за Петю Петков, сега Любо Иванов. Калян Туров.
Милен Тонев. Христо Димов опита се да преодолее елегантно свой опонент или по-скоро да свали топката за Милен Тонев. Каквото и да замисли, обаче Христо Димов не се получи в тази ситуация. Любо Иванов. Сега Георги Петков опита да намери Христо Димов. Не успя обаче с този пас. Сапунджиев. Борислав Иванов. Здравко Кръстев остави за Любо Иванов. Дилян Димитров. Георги Петков разперил ръце, иска топката. Няма обаче как да получи между няколко футболисти от Локомотив. Тук нарушение на Тодор Горанов срещу Любо Иванов. Калян Тодоров. Любо Иванов сега. Петьо Петков получи от Борислав Иванов и в момента Партизан се опитва да изградят нещо от собствената си половина. Любо Иванов получава. Дилян Димитров и няма маркирано нарушение срещу Дилян Димитров. Любо Иванов. Христо Димов. Дилян Димитров. Михаил Иванов, срещу него е Любо Иванов. Чудесна работа обаче на Михаил Иванов. Калоянов. Много Калоянов напредва с топката в крака. Михаил Милчев е човек, който се опитва да го пресира и да отнеме за състава на Партизан. Неуспешно центриране от страна на футболист на Локомотив Мездра. Сега Любо Иванов има шанс да напредне с топката в крака. Печели терен пред себе си. Има и Калян Туров надясно. Решава да комбинира наляво обаче с Христо Димов, който добри движения и намира Дилян Димитров. Сега Калян Туров получава. Любо Иванов. Не мина този пас обаче на Любо Иванов. Сега възможност. Не сполучили в пас обаче и на Тодор Горанов в случая. Сега Кръстев. Дилян Димитров. Отново има в дясно от себе си Калян Туров и Любо Иванов. Комбинира именно с Любо Иванов. И отново Дилян Димитров за Любо Иванов, който обаче сбърка. Страничното хвърляне тук е за Локомотив Мездра. Отново Васил Сапунджиев ще изпълнява. Топката достига до краката на Георги Милчев. Петьо Петков. Любо Иванов. И отново Партизан загубиха топката, макар и временно. Христо Димов получава в центъра. Пас надясно за Борислав Иванов. Здравко Кръстев сега. За Дилян Димитров. Любо Иванов сега получи. И Михаил Милчев има възможност да центрира. Прави го, да видим обаче. До нищо не доведе това центриране на Михаил Милчев сега. Иванов добре намери в дясно цел си Калянов. Отново Михаил Иванов и няма маркирана засада. Първоначално обаче сега е маркирана тя. Позабави се тук вдигането на флага от страна на страничния арбитър. Все пак обаче беше отсъдена засадата. Бешев. Иванов. Трима човека на Локомотив Мездра срещу един от Партизан. Петьо Петков е човек, който се защитава за Партизан.
направи всичко по силите си, просто като на парад тук Васил Калянов. Премина през отбраната на Партизан, по-скоро през двамата състезатели на Партизан, включвайки и Петя Петков и вратаря. И в тази 78 минута решават двубоя от всякъде, правяки резултата 2-4. И това е втори гол за Васил Калянов в тази среща. Припомням, че той откри резултата в 31-та минута. В 32-та Даян Иванов направи 0-2 в полза на Локомотив Мездра. И така се оттеглихме на полувремето. След това обаче светкавичен партизан Георги Петков успява в 46-та минута да намали. А в 52-та от фаул Любомир Иванов успява да направи резултата 2-2. 2-3 стана в 59-та след гол на Михаил Иванов и сега вече 2-4 отново след попадение на Васил Калянов в тази 78-ма минута. Проблеми обаче за състезател на Партизан. Точно Петю Петков е човек, който изпита затруднения. Всичко изглежда, че Партизан ще загуби този двубой, като серията без победа на домакините днес ще нарасне на 5 двубоя. 5 двубоя, които обаче бяха срещу 5 много тежки съперника за Партизан. Въпреки всичко обаче позитивите днес са това, че Партизан игра като равен с равен с отбора на Локомотив Мездра, който каквото си говорим, чисто и като база, и като финанси, и като структура на тима е много по-напред, отколкото Партизан. Това, че Локомотив Мездра са на втора позиция и се борят за промоция, само говори само по себе си за класата на този тим. Както и на лично на футболисти като Грозан Илиев, като Васил Цапунджиев и още много и много и много. Партизан обаче успя на два пъти да се разпише и поне да прекъсне голът си Суша, която беше през последните три двубоя. Изглежда за състава на домакините. Теодор Любомиров ще се появи след малко. Дилан Димитров, Михаил Милчев, сбърка обаче Михаил Милчев, чудесна работа обаче и на футболист на Партизан в халфата линия, сега им Борислав Иванов, пас за Христо Димов, опитва се да се справи с Васил Сапунджиев, който обаче го задържа, колкото Ганчев да достигне първи до топката. Бешев сега, Ганчев отново сбърка, обаче спаса 19-ката на Локомотив Мездра. Христо Димов извършва нарушение. Първата смяна ще е в редицата на Партизан. Петю Петков напуска игра, на него място Теодор Любомиров с номер 10. За състава на Локомотив Мездра в игра ще се появи състезателят с номер 99, за който ви говорих малко по-рано, Иван Аспарухов. Той се появява на мястото на Тодор Горанов, ако не се лъжа. Точно така, Тодор Горанов е заменен от Иван Аспарухов. Именно той сега с топката. Добра работа на Калян Тауров. Бешов за Аспарухов. Михаил Иванов. Деян Иванов. Продължават Локомотив Мездра да разтеглят тази атака по цялата ширина на игрището. Иван Аспарухов. И тук заради намесата на Георги Милчев топката се отклони от страничната града. На косъм беше Иван Аспарухов да отбележи гол едва няколко секунди след като се появи в игра. Корнер в полза на Локомотив Мездра. Центриране на първа града, където Любо Иванов успява да се намеси решително.
страничното хвърляне отново ще бъде в полза на Локомотив Мездра, като Ваньо Иванов ще изпълнява. Калоянов там загуби топката, обаче деветката на Локомотив Мездра. Здравко Кръсте, Васил Сапунджиев, обаче чудесна техника от Сапунджиев. Отново той получава. Не се разбраха тук Васил Сапунджиев и Иван Аспарухов. Теодор Любомиров тук с добра работа намери Здравко Кръстев. Сега Лео Иванов. Кръстев. Христо Димов. Калян Торов. Не се получи спаса, обаче Калян Торов. Шанс отново за него да намери поне Христо Димов. А именно Димов сега връща назад за Дилан Димитров. Не се справи тук по най-добрия начин Любо Иванов и загуби топката. Шанс обаче за Партизан да изградят отново тази атака по един не лош матч, по един не лош начин, разбира се. Калян Торов обаче не успя по най-добрия начин да измъкне топката от Сапунджиев. Тук претенциите на Васил Сапунджиев са за нарушение срещу... за нарушение на Здравко Кръстев срещу него. А ето че двойна смяна в състава на Партизан. Борислав Иванов напуска, Венцислав Сълев се появява в игра. Тихомир Динев пък ще замени Милен Тонев. Бешов назад, където Ганчев просто изчисти топката напред. Михаил Милчев направи сега същото и странично хвърляне в полза на Локомотив Мездра. Около 5 минути остават до изтичането на редовното време. Партизан губи от Локомотив Мездра с 2 на 4 в 1-6 гол в спектакъл. Милчев загуби топката. Христо Димов не успява на намери Калян Торов и това е странично хвърляне в полза на Локомотив Мездра. Калянов. От Михаил Милчев Калянов успява спечели още няколко метра за страничното хвърляне, което Васил Сапунджиев ще изпълнява. Не мине този пас на Васил Сапунджиев през Венци Сълев. Видя се тук как Теодор Леомиров наруши правилата. Получава и жълт картон за това задържане. Десетката на Партизан. Много Калян Торов, чудесно изпълнение на него във въздуха. Като Христо Димов обаче е загуби. Проблемите са тук за Васил Сапунджиев от състава на Локомотив Мездра.
при въздушният двубой с Калян Туров преди малко дойдоха тези проблеми за четворката на Локомотив. Асенов за Ганчев, Ганчев за Сапунджиев. Именно Сапунджиев изпраща топката към Калянов напред. Много чудесна работа на футболиста 10-9 Иван Аспарухов. Извади дори топката. Нямаше обаче кой да отбележи от става на Локомотив. Признавам си, че ми е доста трудно да преценя какво точно се случва в далечния край на игрището. Нарушение обаче е в полза на Локомотив Мездра. Минути ще бъде добавеното време на тази среща. Центриране е право в тялото на футболист на Партизан. Още една промяна ще извършат гостите от Локомотив Мездра. С номер 10 в игра се появява Ивайло Андреев на мястото на Ивайло Бояджиев. Успяха Партизан да си върнат притежанието на топката. Любо Иванов се спас силно напред. Отново Георги Петков получава. Чудесна намеса обаче и на Ваню Иванов. Любо Иванов за Милчев. Милчев напред търси Христо Димов. Изпреваряне обаче от Бешев. Корнер в полза на Партизан. Калян Туров е човека, който може би ще опита за последен път да застраши вратата на Локомотив Мездра. Със сигурност една от последните така най-изгодни ситуации за Партизан да реализират. Прав в ръцете обаче на Васил Асенов е това центриране. Любо Иванов. Хванат в крачка беше обаче Калян Туров и това ще бъде аут. Сил напред Васил Асенов. Калоянов между двама футболисти успя да спечели въздушният двубой. Просто ръста на деветката на Локомотив Мездра го прави един от най-високите състезатели днес на терена. А ето го и другият такъв Васил Сапунджиев, който сега се опита да измъкне топката между някакъв футболист и на Партизан. Тя обаче е в ръцете на Георги Милчев. Сълев за Христо Димов. Ето че това е всичко за тази среща. Партизан и Локомотив Мездра
ни предложиха един 6-голов трилър, който бе спечелен в крайна сметка от Локомотив Мездра за състава на гостите. Васил Калоянов откри в 31-та минута, като в 32-та те успяха да отбележат още един гол от дело на Даян Иванов. На почивката така се оттеглихме при достат 0-2. За 1-2 обаче Георги Петков реализира още в 46-та минута след чудесен пас на Христо Димов, който се появи от резервната скамейка. А в 52-та минута другият футболист на Партизан, който се появи от резервната скамейка, Леомир Иванов, изравни резултата. В 59-та минута обаче Михаил Иванов направи резултата 2-3. А в 78-та Васил Калоянов оформи крайното Партизан Локомотив Мездра 2-4. Това беше всичко и за този есенен дял от шампионата. Аз бях Пламен Русинов, а от мен и екипа на кабелна телевизия Тарава. Ви благодарим за това, че бяхте с нас и ви пожелаваме лека и спокойна вечер.